Дори аз не знам какво е това, просто... Сега мисля с Мог БГ да продължиме поредицата, да, той го каза вече, но... Ако се чуете защо той повтаря, ами той снима клип. Да. За моя клип да се чуе в същото. Да... Сега къде влизаме? Къде влизаме? Ами ти къде си? Ами... Виждам те, виждам те. Аре в End едно, че там е свободно. Не искаш ли? Там съм. Там ли? Влезо ли са? Да, тук съм. Ето, сега видим какво си изберам. Това ще е. Аз вече си избрах, да. И аз избрах. Аз друго май не съм си взимала след това. Или не, взимах си. Взима си Блейз си взима. И първата игра ти игра... Не. Веднъж си взима Блейз, това го помня. Да. Между другото сега с него ще почнем една друга поредица, ама ще видим на какво. А не почнем на мини-игри. Това се пада като мини игра. Да, ма това е само на една мини-игра. Аз ще правя и на... Има един паркур, който... Съм играл веднъж. Може да го минеме след малко. Не може. Тук ще направим 3-4 игри, малко така. Кога да почнем? Якото тук е, че може да скачаш доста на високо. Да, обаче от една страна е гадно. Да. Зависи, нали. Ето ти. Щупи ми се меч. Виж, младе, много е защото умението тук. И моя се щупи, знаеш? Къде ми е вече? В ръката ти аз го виждам. Ами аз виждам твоя, ама дали аз не си го виждам е други. Ти сега нямаш меч, така ли? Да, нямам. Какво ще видиш на клипа, че аз си виждам меч в ръката? Ами той аз виждам твоя. А сега? Сега не. И сега? Да, а ти сега виждаш ли моя? Не. Аз сега? Да. Ела ти тъпото. Мога това много шумно, бе. Ела ти личи. Да. 10 секунди. Какво? 2, 1. Двамата сме тим докато не умреме. Докато не останем двамата, не. Виждам те. Не те виждам. Чакай. Тук има някакъв. Той, че па не мога да докача, бе. Това съм аз, тук някакъв не се ли се свод. Мале, някой ме уби. И мене ме убиха. Тук ти са много добри, бе. Мале, много съм. Не, мен само ме убиват, бе. Какво ми става? Аз убих един. Не. Убих един, да. Ето само. Много. Това съм аз, бе. Ето тук много ме дразни с лъка. Да, мене. Ето единствения плейс тук при нас. Да, убих. Аз го убих коня. Айде, умри. Мен ме убих. Ти излезе ли от това, бе? Те ме убиха, човек, те като ми влизат по двама-трима наведнъж. И като единия говорим, че стреля с лък, па другите двама, или там един лицето се смечат. Тук, кой убих? Той с лъка е най-дразнеш, бате. Дейзали там. Да, той спечели играта. Той е такова, някакъв супер добър. Той е много добър. N5. Къде? Не. Недър 2. Недър? Да. Или 1 или 2, което... Аз влезах в двойка. Добре. То път да избираме разумно, а? Аз пак съм пигмен. Аз ще бъда прасе, май само. Само прасе. Това е тъпо, бе, бате. Дали ако съм ендърмен, ще мога да се телепортирам без ендърперли. Не. Имаш 20 ендърперли и някакво око май ти даваше. Но пак ще бъда зомби прасе. Зомби пигмен, нали?
Зомби прасен. Зомби прасемен. Зомби прасен. Сега ако ме видиш какво правя... Аз с... Чакай как... Омага. Това ледър туниката ми се стори като диамантено. Кое? Ледър туниката пише на това. То е честплейт, обаче пише туник. Стори ми се като диамантено. Виж, да, ледър туник, ледър траузърс, ледър бутс. И тук нещо в главата е Scrap Brothers. 5 с хед. Да, нещо си. Спамвам и двамата и сега, къде се? Ма това е... Тия... Такова работят ли изобщо, бе? Кое? Тия зомби Яйца. Яйцата, да. Не знам, човек, ама май не работят, човек. До сега не съм виждал зомби прасенца някъде. И аз... Чай, да си пусна звука, бе, аз. Той май ги дава и така. Ама това ще е тъпо. Трябва ли къде се спалват? О, аз съм тъп. Или те като се спалват и другите ги убиват, ние не мога да видим. Сигурно като се спалват другите ги убиват и ние не мога да видим. Чакай, аз там си оправих настройките и натиснах на дисконект. Ти къде си? Недър 2 ли беше? Да, там имаш една секунда. Избрах си пигмена. О, добре, че дойде. Ти тук ли си? Да. Аз там ти пускам звука и то... Пак ще да се на дисконект. Ма то където го има това дисконеринг? Влизам в Options и Music и Sounds и после Don и после това първо на ми е дисконект. Това съм аз. О, то пак... Някакъв ме убива, бе. Тук човек всички работят в тим, бе. Всички работят в тим. Аз съм зад тебе, чули, не ме би. Ето. Трябва да ги поръчваме тук. Това ще падне. Убили те? Аз паднах сам. Това е най-тъпата игра, аз почнах на тази игра, няма да играя. Спирам по едитът. На тази игра. Абе, няма да я спреш, съмнявам се. Спираме. You killed! О, кил на Кирин. Това съм аз. Това си ти. Сори. Аз нарочно не те биех. Аз съм кил на някакъв мистър... Кеболис. Кейбълс. Не. Его един за тъс. Ето, майки. Мале, какво прави това, бе? То ме уби. Не, бутна го. Не го бутна. Аз знаеш как умрях? Скачам и он не само ме килва. Аз му изкочих, той падна и след това нека си изкочи. О, айде бе, майко сако го докача. Ама на Stronghold нещо. Спре бягаш бе, войнак. Ма ти още ли си в играта, бе? Ага. Че не си умрял. Да бе, искам да убия това. Аз след този клип, първият клип беше пълно се. Къде скача? Това ме преба. Това е Добре, че имам 2 живота. Аз почина... Тази игра няма да снимам. Така, бутнах го. Добре, хора, ще се върнем, когато влезем в новия мап. И отново сме тук, в новия мап. Този път играем Blaze. Ти какво играеш, ще викаш? Аз съм стелен. Тук има такова... Един, Крипър има, да. 3, 4, 5 скелета сме, даже 6 да не кажа. Но те няма да ни пуснат всички в играта. Си 3 имаше да ни пуснат или повече малко. Не мога всички да влезем в една игра, напросто не меле. Има ендърмени, бате. Да, те няма пуснат всичките тук. Ще стане бате мелете. Ендърмен е много тъп, давате 20 ендър перли, някакво кокет нищо не мога да правиш. Само 27. 20? Мъга. Ние с това, с VS на Survival намерихме 3 ендър перли. Къде ги намерите? Ми убихме 3 ендърмена. Аз убих 2, той уби 1. Това,
Аз гледам някакъв си такова... Това съм аз. Така има... О, това си ти. Аз... То ме го направо, ние само ме шибнава, тъй ме накатира, направим да ми пада лошо. Не, как? Това изобщо възможно ли е? Виж го това. Виж го къде скача, бе. Аз го целих. Пак го целих. Виж го, бе. Умря, той умря. Не повече няма бъде скелет, никога посмъртне. Бата, светлял съм си с зомби прасе. Така, вие стойте там, аз ще цепа. Някакъв ме килна. Добре. Където... Чакай, това не съм аз. Това не си ти. Брат, къде си ти? Аз килнах май някой. Къде бягаш, бе? Ей, тук то много скача, бе. Чакай, бе. Аз ти кам това май, хак. Що ме целиш мене, бе? Не те цела аз. Тъпо. Излезна ли от това? Не съм. Не, аз съм тази игра почне да снимаш, ти казвам. Да всичко да го снимаме на това. Що бе? Никога не ми върви. Излезе ли от това? Не можах да го спечела. Той е Zeus Gamer го спечели. Карал се една игра и това ще е. Да. Аре, Бент 6. Village 4, Village. Ела на Village. Къде Е тука. 4? Да. You joined the game, този път ще бъда... искам премиум класата, бе. Сигурно в премиум класата може да си... Примерно... Дракон, такъв от тада. Да, верно, Ендра Дракон. Ма тука можеш да си уидър. Какво е уидър тука? Тъпе, аз съм го играл. Ма какво изглежда, как изглежда тука? Не знам точно. Зомби прасе. И ти ли си зомби пигмен? Yes. Да. Аз съм покемон зомби прасе. Виж ме къде съм, бате. Ти си в земята. Ама... Ела при мене. Какво? Ти си тук в вълната. Еми... Щупи едно блокче, ела при мене. Какво? Ти вътре ли си? Ма не мога да мърдам от тука. Не, като щупиш и мога да мръднеш. Ама само после не мога да се места. Да. Това бати глича. Да. Абе, я вим в стената, примерно некъде, ако има по-голяма дупка, така да не ще мога да видим. Тук е. Некъде. Не. Не може. Тук на този мап съм играл. Да, на този мап беше първият ми клип. Аз някой ме цели. Аре. Аз идвам пак. Това съм аз. Идвам това да му убиш насилие. То ме убивате. Тук нека си... Аз никога не взимам по много девич, докато на мен ми вкарат по 1 милион девич. Не, то ме бутна. И останах на половин сърце, кога ме бутна. Аз бутнях някакъв. Това е бързо бобката. Ти ме килна, бате! Ти ме килна! Как ми стреля 2 км назад, бе? Не знам, и аз умрях. Добре, хора, това ще бъде за този клип. Ако ви харесат клиповете ми, абонирайте се, харесвайте, коментирайте клип, линк към неговия канал ще има в описанието и чао!